Тук просто става въпрос за двойния аршин, т.е. ето казва се, Сребреница е геноцид, но газа трябва да помислим. Медиите изкривиха резолюцията за Сребреница, защото те я представиха на хората така, сякаш България едва ли не отрича геноцида в Сребреница. Тук ставаше въпрос дали на една определена дата да се отбелязва въпросния геноцид. Не ставаше въпрос дали го има или го няма, както така излезе от медиите. Да, това беше въпросът дали да се отбелязва официално на 11 юли. Именно това е казуса, по който уж е трябвало България да гласува с въздържава се. Цялото това нещо вие разбирате, че идва в момент и се използва в момент, в който върви цялата тази антируска риторика, и понеже Сърбия проявява афинитет към руската политика, така да кажа, и от там идва цялата работа Сърбия да бъде атакувана. Аз честно казано, тази позиция да се вземе въздържал се по този въпрос, мисля, че беше една от най-добрите възможни. Имайте предвид, че са се въздържали от гласуване 68 държави. Така че това не означава, че те по някакъв начин отричат геноцида. Сега, другия въпрос е какво ООН подразбира под геноцид, защото официално ООН са признали 3 геноцида само. Разбира се, този в Сребреница, в Руанда през 94-та и геноцида в Камбоджа от 75-та до 79-та година. Честно казано, малко е странно как се определя кое е геноцид от страна на ООН и кога трябва да се отбелязва официално. Естествено изкачват въпросите за евреите на първо четене, защо не приема еврейския геноцид като официален и не се отбелязва, макар че е обществено прият. И естествено има други неща, други събития в историята, които можем да характеризираме като геноцид. Сами знаете за арменския геноцид, той също не се отбелязва. Ако трябва да погледнем нашата история, няма Батак не беше геноцид. Не е бил геноцид по-точно. Баташкото клане. Въобще априлското въстание, ако се вземе предвид цялостно, колко невинни хора умират тогава, колко жени и деца. Така че много въобще странно как се определя кое да е геноцид и кога и как да се отбелязва. Това, което можем да си направим като извод, е, че единствената цел на цялото това нещо с геноцида като понятие, като говорим за ООН, става въпрос само за политическо оръжие. Това е впечатлението, което остава. И естествено, ако трябва да задълбаем още повече, не трябва ли да характеризираме и цялата колонизация като геноцид, щом се отваря тази тема? Така че в този ред на мисли, това, което е най-правилно да се направи, наред с геноцида, който е бил в Босна, да се направи един списък с всички събития. Разбира се, те се гласуват и да излязат с официална позиция за всички така наречени спорни или неспорни геноциди, защото знаете, че Турция отрича арменския геноцид. Само че чисто обществено Турция е единствената, която го отрича. Знаете, че тя изключително много занижава и жертвите, които българският народ дава в борбата си за освобождение, така че това е характерно за Турция, но защо не се прави едно гласуване? Може би защото Турция е с втората по численост армия в НАТО. Просто размишлявам. А и когато кажеш, че Турция, Камбоджа и Руанда са извършили геноциди, какво точно могат да направят Сърбия, Камбоджа и Руанда? Какво точно могат да се противопоставят на това? От страна на България, лично за мен, това е един казус, в който България не трябва да задълбава и да се меси. Ние така или иначе сме признали геноцида официално, така че тия опити за изкривяване на тази позиция от медиите става въпрос, това е най-малкото провокативно, а и невярно. Така че с тази позиция въздържал се, пак ви казвам, близо 70 държави са заели тази позиция. Това не е нещо изключително необичайно в никакъв случай, за да се изкарва толкова крайно. Друг е въпросът, че въздържал се разграничава от така наречената позиция на Запада, която е, разбира се, да, нека да се отбелязва тази дата официално. Това е единствената разлика. Четох една статия на Явор Дашков, където той съвсем коректно поставя въпроса
Ние хубаво говорим за геноцида в Сребреница, но какво става с Газа, след като там избиха 15 000 деца? И това знаете, че е официална информация, която върви с медиите. Защо там не се обявява за геноцид това нещо? Така че това, което дразни хората, за пореден път е двойния аршин. Не, че България е заела, видите ли, някаква по-различна позиция от така наречения Запад. Тук просто става въпрос за двойния аршин. Тоест, ето казва се, Сребреница е геноцид, но Газа трябва да помислим. Нали, това е несериозно, предвид това, което се случи там и продължава да се случва. Плюс това, това, че върху един народ е бил извършен геноцид, не означава, че той не може да извърши такъв. И се появиха, разбира се, в нашата българска преса, че това било намигване към Вучич от страна на Главчев. Според мен това е едно разграничаване от евентуален конфликт между България и Сърбия, защото вие много добре знаете, че предвид историята, която сме имали със Сърбия, преди това, че сме съседи, преди това, че сега сме, айде да кажем, не сме в един лагер, те са малко или много от другата страна. Знаете за тактиката разделя и владей, нищо чудно, просто да се опитват да ни сбият. Това е грозната истина. И да се ползват всякакви тънки провокации, да се нагнетява напрежението между България и Сърбия. Макар че двете държави се намират в едни от най-странните си периоди. Същото важи и за Сърбия, освен за нас, защото виждате какво остана от Сърбия. Сърбия е жестоко разкъсана в последните 20-30 години, 40. Така че сърбите също се намират в едно ужасно положение за тях самите. Ние се намираме в такова чисто демографски, чисто инфраструктурно, да не навлизаме, разбира се, в темите за здравеопазване и така нататък. То в България няма сектор, нали, където да пипнете и нещо да е както трябва. Говорим о големите сектори. Интересно е да се вземе и мнението на Додик, президента на Република Сръбска, съставната част на Босна и Херцеговина, една от съставните части на Босна и Херцеговина, който казва по отношение на този въпрос: няма да правим революция, но приемането на резолюцията за Сребреница би било краят на мултиетническата Босна и Херцеговина. Мисля, че това е нещо, което ще се съгласите. За Босна по принцип преди не много години започнаха и самите прогнози за нейното разпадане, за нейната подялба. Знаете, теже беше излязъл един доклад преди години, неофициален. Мисля, че от словенска страна, ако не се лъже, беше излязъл как Босна щяла да бъде разделена, Хърватия щяла да вземе една част, Сърбия друга част. Да. Това е нещо, което само може да навреди на Босна и Херцеговина като държава. Това е, мисля, абсолютно вярно, защото един етнически сблъсък просто ще отвори нова гражданска война и след това не знам точно какво и как ще се случи, за да се възстанови Босна и Херцеговина, която, знаете, в момента е тежко положение и чисто политически, демографски, всякак, икономически. Естествено, единствения плюс тук, който Босна и Херцеговина може да търси, е подкрепата на Турция, тъй като знаете, че Турция има позиции в Босна и Албания по линията на исляма, но дали Турция пък ще има въобще, дали ще бъде предоставен такъв шанс да се намеси, за да контролира по някакъв начин евентуална гражданска война в Босна, мисля, че това би било много трудно. Предвид големите интереси, които ще бъдат намесени там и на Русия и на щатите, не мисля, че, както се казва, Турция ще може да се добере до там. Та, ние трябва да стоим на страна от всичко това, защото ние имаме достатъчно проблеми вътре в нашата държава, за да се занимаваме с това дали Сребреница трябва официално да се отбелязва на 11 юли. Който чувства, че има пряка връзка с това и го счита за свой личен проблем или желая да вземе лично отношение и смята, че това е важно за неговата държава, нека да го направи като гласува, както са направили над 80 държави, даже да, нали, те някои са гласували и против, разбира се, да кажем около 100 държави. Но пак казвам, над 60 държави са се въздържали. Така че нека да гледаме собствените си проблеми, които са тук в България, и да оставим хората да си решават техните. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.